Специалистите от научната сфера и практиката се обединиха във форум «Право и справедливост». Бившият конституционен съдия професор Емилия Друмева алармира, че аргументите на правото и държавността понякога отстъпват на тези на конюнктурата и дори на политизацията. Опитите да се прихвърля топката за незадоволително качество на правосъдието от съда върху прокуратурата или от прокуратурата върху съда всъщност забавят провеждането на очакваните съдебни реформи и като че ли липсва разбиране, че всъщност тази отговорност е споделена. Юристите защитиха тезата, че пълната децентрализация на прокуратурата крие сериозни рискове от феодализация и корупция. Напълно легитимно е, казва Венецианската комисия, да има иерархично организирана прокуратура, в която решението на един прокурор може да бъде отменено от по-горе стоящия, когато то противоречи на общите инструкции. Очаква се, доколкото ни е известно, да има и най-после резултати от тази европейска проверка или мониторинг, или въобще одит, ако щете, на прокуратурата. Това, което си мисля, е, че подобен тип проверки, подобен тип одит би следвало по подходящ начин да се разпростира и върху други звена на съдебната власт, на съда. Експертите изразиха притеснение и от събитията в Софийския районен съд. Политизацията не помага по никакъв начин. Имаме един бивш председател вече, който в очите на много от юристите е повече така заед с въпросите на строителството и недвижимите имоти, отколкото с въпросите на облегчаване на натовареността на колегите си и с същинските въпроси на един административен ръководител. Казвала съм го и преди и ще повторя. Съдебната реформа е в съвестта на всеки магистрат. Когато един магистрат има 4000 и повече забавени дела, това са 4000 съдби на българи. Това е все едно, представете си, един лекар да има 4000 неизлекувани пациента, един учител да има 4000 деца, които не са минали матура, какво бихме направили тогава? Бихме искали отчетност, бихме искали бързо оправяне на тези несъвършенства. От протеста на колегите съдии от Софийски районен съд бяха направени изводи. Видите ли, че най-после съдии протестират за независимост, а не само за битови неща, както е в останалата част на света. На мен това, честно казано, ми се стори притеснително, защото конкретните поводи и аргументи, които се чуха от протестиращите съдии, бяха свързани с проверка, която им се налага, която ще предстои от Висшия съдебен съвет. Ако това посяга на независимостта на съдиите, аз не знам тогава как е възможно изобщо да се правят някакви проверки, без тя да бъде накърнена. Юристите от новосъздадената организация коментираха и предложението на Правосъдното министерство да се даде срок от 60 дни за писане на мотиви от съдиите. Според форум «Право и справедливост» то е едностранчиво, защото не отчита проблема с натовареността. Експертите защитиха тезата, че не противоречи на Конституцията идеята делата за корупция срещу висши държавници да се гледат от специализирания, а не от Софийския градски съд. Юристите бяха категорични, че академичната правна общност трябва да бъде привлечена като фактор в процеса на изслушвания на отчетите на тримата големи в съдебната власт в парламента и при номинациите на бъдещия състав на Висшия съдебен съвет.